пък от какво се измори цял ден стоиш децата вкъщи? Какво толкова? Сменяш един памперс и му даваш да яде. Голямото само се гледа. Домакинската работа. И какво се оплакваш, като всичко ти изкопче? Копче ти пере, копче ти ми съдовете, копче ти чисти. Пък и толкова чисто не е на добре. Това бебе трябва да гради имунитет. Какво? Готвиш пюрета. То не е, че е много сложно, ама като не му ги купуваш от магазина, ще го разглезеш и после ще стане злоядо. Вярно. Ти и твоята работа онлайн. Кой те кара въобще да работиш? Седи си, гледай си децата, мъжът ти ще дава пари. Ти си от модерните с независимостта. Градиш собствен бизнес. Правиш се само на заета и после ме ревеш, че нямаш време за нищо. Добре, решила си, работи. Такова да нямаш шеф, който да те мъмри, хич не ми го хвали. То не е ли си да идеш в офиса с колежките да поклюкарстваш малко, да ги поудумваш, само никъде не си била. И какво е това да си взимаш отпуска, когато ти си искаш? Не е ли си 10 дена през лятото да си вземеш болничен и после да се върнеш с тен, на никаква почивка не си била? И как така няма да се образяваш с никой, че детето ти е болно и ще го гледаш вкъщи без да притесняваш, че ще освободят от работа? Дай го това дете на чест, баби, да се социализира малко. Даже ако съм на тебе, втората година ще прекъсна майчинството и ще се върна на работа. Шефът ти втора къща строи. Нужна си. Пък ти седи си под наем. Какви дермоанализи, каква работа с клиенти, какви оперативки да. Хвани си истинска работа. После като ти казвам, че нищо не правиш, цял ден ми се сърдиш. А ти от какво си измори днес?